Здравейте, с въпросите от електронната ни поща. Мартин Тодоров пита за повече подробности относно начина, по който правилата предвиждат подреждането на автомобилите при летящ старт. Значи, аз мисля, че първо летящия старт като част от състезанията във Формула 1 отстъпи място на все повече варианти, при които пилотите се подреждат отново на стартовата решетка и заемат позиции, от които се прави един истински старт, защото се смята, че това е по-атрактивно, по-интересно за публиката, дава повече шансове за изпреварване и така нататък. Иначе при летящия старт автомобилите се подлежат зад автомобила за сигурност, който в даден момент се прибирате, не нарушават позициите си. Във Формула 1 няма подреждане, каквото има в NASCAR, примерно лява, дясна позиция. Тия неща се запазват така, както автомобил за сигурност се изтегли. Вече има едни сейфти кар линии, след които може да започне някакъв тип изпреварване, атака и така нататък. Всяка писта това е различно. Може би важен елемент тази година в правилата е факта, че автомобилите зад колата за сигурност трябва да се подредят един зад друг. Просто не един до друг, както позволяваха правилата преди, дори с известно отстояние на този, който е пред теб в подреждането, ти да стоиш обаче малко до него. Това вече е забранено, сега трябва да се подредят реално с цялата дължина на втори автомобил за то, който се намира пред него и тогава, че при рестартирането се намалява според разбирането на правилата опасността от възникване на инцидент. Това е част от промяната в правилата, плюс някои събития от миналата година, или двубойта Хамилтън Верстапен, особено в финала в Абу Даби. Тези неща сега стоят по малко по-различен начин. Това е единствената така по-съществена промяна, но пак казвам, в цялостното разбиране на Формула 1 в момента е заложена идеята да има възможно по-малък брой състезания, които се рестартират с летящ старт или се стартират с летящ старт при някакви лоши условия, нещо подобно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.